Здравейте, това е четвърта, последна част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Телевизията е Европа. За тези, които не могат да ни гледат, Радио Европа новините сега предоставя поне звука от предаването. Съжаление, няма как да виждате документите, но има пък интернет, който пропусне повторението утре от 16 часа в неделя или в YouTube канала на телевизия Европа. Другия креслив говорител с изключително здрави нерви. Ташко Ерменков, личното му кадрово дело като офицер от Румно. От дългото ми занимание с всякакви елементи, които са били в тоталитарните служби, мога да ви кажа, че в Румно са били по-големи некадърници и провалени уж разведки, дори и от много зле работещите в ПГУ, първоглавно управление на държавна сигурност. Ето как са ги подготвили. Значи най-важното е партийната характеристика. Ето Ташко Ерменков като партиен член, 83-та година бил приет в партията. И сега ще видите защо акцентирам. За да замине на външен така мандат някъде като разузнавач, разведка военна, той трябва да мине през одобрението на партийния комитет. И ето сега план за подготовката на оперативен работник Радулов, както е псевдонима му, като кадрови офицер, пак подчертавам, той не е вербован, а е кадрови офицер от някогашното тоталитарно Румно, пълната с всякакви некадърници, провалени и нескопосани хора, служба на тоталитарното военно разузнаване. Позволете ми, прочел съм хиляди кадрови дела, имам ги в архива си, мога да ви говоря дни наред за тия пълни смешници, некадърници и негодници в Румно. Ето, започва се с марксистско-ленинска подготовка. Значи, изпращат разузнавач в Западен Берлин, в случая Ташко Ерменков тогава, и се започва с марксистско-ленинска подготовка. Какво е нужно за един разузнавач? Какво е казано на 27-я конгрес и на януарския пленум на ЦК на КПСС? Идеологическа пропаганда, дейност на съвременния етап. Глупости на търкалета. Дайте колега леко в дясно, за да видим кой ги преподава тия дивотии. Това пак е едно лице, което го канят по телевизиите. Подполковник Пенков. Подполковник Иван Пенков, ако го видите по телевизиите, да знаете, че той, който е преподавал марксистско-ленинска подготовка, партийният секретар на отдела за Турция, защото Ташко е бил там, макар че е бил в Западен Берлин. Работил е по турска линия. И вижте сега за какво става дума в оценките на оперативен работник Радулов за работата 88 година. Основната му слабост на оперативния работник е липсата на документални материали по основните разузнавани страни и все още непълното използване на предлагането в града, на предлагания в града книжен пазар. По изпълнение на организационните задачи не допринася реална полза. Направил е недостатъчно за цялостно изпълнение на възложените задачи. Това е. А, и накрая това е интересно. Да бъде по-тактичен в общуването и да проявява повишен самоконтрол. И ми виждаме, че и до ден днешен той не проявява контрол. Въпреки вложеното старание от оперативния работник, съществени резултати по изпълнение на организационните задачи не бяха постигнати, не се наблюдава положителна тенденция за закрепване на отношенията с лицата, които уж щял да взема на ръководство. Тук имате наречените ПЛ, Мермер, Турчин, някой. ПЛ на съкращението на Румно значи перспективно лице. Даре, ама лицето перспективно, обаче нашия е безперспективен. Считаме за целесъобразно работата на оперативния работник да бъде оценена като неудовлетворителна. Още една, този път обобщаваща оценка за работата на капитан Ташко Михайлов Ерменков като оперативен работник в разузнавателния пункт Берлин. РП Берлин значи разузнавателен пункт Берлин. Ето периода, в който е бил там. От 87 до 90-та. Значи такива скандали, такива чудеси има там, докато е бил. Абсолютно нищо не е свършил. Ето какво пишат. Добитата му информация е изцяло от СМИ, от средства за масова информация. И те могат да си ги четат тия неща, и без да изпращат Ташко там да харчи народна пара, защото заплатата му не е била малка. 1500 марки, 87-8 година. А вие бъхтихте тук за 100 и няколко лева.
изпълнение на организационните задачи, ето тук долу, слаба оценка. Ето това долу. Оценката слаба. По-долу, оценка, обща оценка за дейността му, по доставяне на образци документи, неудовлетворителна. Добре ли, този човек за кого ги е получавал тия 1500 марки? Днеска да трови живота на хората, като разпространява фейк новини, че някой бил отровил водата на София. Ви представяте ли си, какво става в тая глава, която измисля такива неща по бели гъщета, както пише той, тракайки на лаптопа си нощем, както той сам си признава, че по гъщета бил писал тия фейсбук статуси. В усложнена обстановка губи самообладание и решенията му се обославят от въздействието на повишени емоционални чувства. Добре ли, ония с Славчо Велков, където крещи в студията като напълно здрав психически човек, този пък губи самообладание заради повишени емоционални чувства. Ми да са станали поети двамата, да не стават разузнавачи, защото тази емоция е поетична дарба. Сега, много интересен елемент има. Дайте обаче, колеги, най-напред 13-та снимка, за да видим следващия герой в делото Ерменково. Това е неговата съпруга, рускиня, съветска гражданка, Наталия Ерменкова, заради която в дясно. Вижте, Доана Ахматова ми държи Никола Вапцаров. Ма тия хора изобщо... Имат ли представа какви лица са нашляпали на тези плакати? Най-вляво е Анна Ахматова. Предпоследния е Вапцаров. Нищо общо. Единият национален предател, другия е невероятен поет. Но така, както и да е. Това е героинята на следния рапорт на резидента в Западен Берлин в разузнавателния пункт, който казва следното нещо. Става дума за една стара кола, която Наталия Ерменкова държи непременно, че трябва тежко да я кара там и не могат да му я отнемат и стигат до страшни разправи. Резидента, ви може си представите, тук се оплаква от нея, невъздържани реплики, закани. И накрая казва буквално следното, просто му е писано на човека, казва: поведението на съпругата на оперативен работник Радулов граничи с психологически екстремизъм. Добре, де, той с повишена емоционалност, тя с психологически екстремизъм, крещяла е на резидента. Изобщо, за какви хора става дума в тия прехвалени служби? Наистина, като чуя за такива ченгета, и честно ви казвам, се хващам за кобура, както има такъв един израз, защото това са нелепи истории. Ето един колега на Ташко Ерменко, да го покажем и него, Чавдар Борачев. Между другото, защо показвам този човек? Сега след малко ще... личното му кадрово дело. Показвам го, защото той явно е сред хората, които съветват Корнела, защото на една официална пресконференция преди няколко месеца, ето къде го виждате, лицето Чавдар Борачев, който е някакъв си на там офицерите от запаса и някакви такива щуроти. Ето той е Чавдар Борачев, отдясно, за той е левия, ще говорим някой ден, Васил Василев, и той приватизатор, между другото, на ходилния завод. Та, той е Борачев, вижте какво пише пък в неговото лично дело, и той кадрови офицер. Оценка за работа на старши помощник началника на отдел военно-техническа и икономическа информация през служба информация подполковник инженер Чавдар Демиров Борачев, и той наследник на Шумкар Демир Борачев от 88 година. Така, при изпълнение на сложни и обемни задачи на него не може да се разчита, така. Психофизиологически качества. Вижте сега този, който стои отляво на снимката на Корнела и явно е от приближените, и човек, който е колега на Ташко Ерменков. Вижте какво пише неговия началник, който е жив и здрав, Чавдар Червенков днес. Не винаги е в състояние да работи резултатно продължително време с пълно напрежение на интелекта. В такива случаи губи съсредоточеността си, което се отразява върху точността и прецизността на изготвените документи. Прави пропуски заради забравяне. И най-отдолу, психофизиологическите му качества в недостатъчна степен съответстват на изискванията. Кой го е написал? Началника на отдела, тогава полковник Червенков, след това генерал, помните го, при Синджова беше близък, сега е в Центъра за изследване на демокрацията, този човек Червенков. И той го е написал, не съм го написал аз, не го е написал някой враг на... Румнаджи на военното разузнаване. Тия хора,
Те в момента ви управляват. Тези хора съветват Корнела, която се готви да отива и да става премиер, което няма да й се отдаде. Нека да я успокоим, ако изобщо може да бъде успокоена. И няма да им се получи по никакъв начин. Така, продължаваме напред. 16-та снимка. Ето един от новите така звезди на любимци на Корнелия Нинова, Георги Свиленски. А, ето го, как се казваше. Да, Деса Сония Прякор, както се казва, Десислава Радева, музата на президента. Бившия мъж на първата дама Георги Свиленски. Обичах Десислава, съвсем умишлено не си позволявам коментари. Този човек, който в момента е изключително нахален и безпардонен, е бил 2004, 2005, 2006 и 2007 година в борда, знаете ли на коя фирма? На Софийски имоти. Чукнете в интернет Софийски имоти, напишете някаква дума, която да потърсите и ще видите в тия години и преди това, разбира се, какво се е случвало. Там разполагам с целия доклад на Държавната финансова инспекция и мога да ви кажа, че той е потресаващ. Писане, между другото, от Теменушка Петкова, която тогава беше ревизор в АДФИ. Прекрасен документ, от който нищо не последва. Пак ви казвам, не за да ви дразня, а просто да ви кажа, че нищо не следва от каквото и да било. Затова трябва да бъдат подкрепени днешните усилия на специализирана прокуратура, защото може да е всякакъв Иван Гешев, Пламен Георгиев на Компи може да е всякакъв, но постигат резултати и не се церемонят с този и онзи. Дайте сега да видим едно младо момче, което си спечели прякора мъчителя и отношението на същата Корнела, която превръща и превърна БСП в РМД, отношението към него 23 март 2017, 21 видео, колеги. Кой е довел в студиото Корнелия Нинова? Знаете, представихме тази възможност пред лидерите да поканят някой, който да ги представи в светлината, в която искат те да ги представи. Така че в студиото е... Крум Зарков се казвам. Извинявайте, че закъснях, но с друга група ченгето от Държавна сигурност кряхме планове как да мъчим нечий дядо. А, добре, с това влизаме. Очевидно сте гледали... Да. Видяхте ли как се хили като пача? Прощавайте му, но за... Подобно нещо, тези хора не трябваше да бъдат допускани в парламента. Потупва го по рамото за тая дивотия, която беше казал тогава. И така минаха ден, два, три седмица и до там. И представете ли си на този наглец, примерно, защото майка му Ана Заркова, ако някой му каже нещо свързано с обезобразяването на майка му, защото майка му е заляха с киселина, ако си спомните, края на 90-те години. Изобщо, грам акъл няма в тия глави. И как се хили го потупва по рамото тази Корнела? Пълно безобразие. Пълно. Ви представяте ли си в израелска телевизия се явява някакъв примерно кръволог или представяш за такъв и казва, бе, идвам тук, ама току-що обсъждах с едни нацисти, национал-социалисти, пак социалисти, ма само, че национални, а не интернационални, как да мъчим някой еврейски дядо, баба или дете. И те ще го екзекутират на секундата в ефир. То няма да може да излезе от ефира. Тая му се хили и го тупа по рамото. Чутовно, просто подобно нещо, аз не знам. Тук, между другото, няма да му отделям повече внимание на този Крум Зарков. Само да кажа, че тези, които го свързват с бившия шеф на главно следствено Леонид Кацамунски, да имат предвид нещо, че той не му е кръвен внук. В смисъл, не му е внук по кръв. Самата Ани Заркова е дете на втората съпруга на Леонид Кацамунски от нейн първи брак. Майката на Ани Заркова е била заболекар в Велинград. Там се запознава с Кацамунски, който отива като младши прокурор. За нея това е втори брак. Вече е родена Ани Заркова, е на 4-5 години. Двамата, майка и Кацамунски, сключват брак. След това той е изтегля в София. Тя отива като стоматолог в банка, в един кабинет ли, какво е имало там на МВР. И всъщност това е връзката на Крум Зарков, която е добре да се знае от гледна точка на протокола, така да се каже, не заради нещо друго.
Така. Следващия знаков говорител, особено нашумял напоследък, това е професора Георги Михайлов. 19-та снимка, колеги, за да го видим с един негов интересен пациент. За съжаление, на всеки би могло да се случи. Ето вдясно, това е Георги Михайлов, вляво е Стефан Данаилов, 8 години партиен секретар на Народния театър. Георги Михайлов беше много активен по време на тъй наречения вод за тема здравеопазване преди няколко седмици. И ми се иска да кажа няколко неща за резултатите от неговата работа там, където е бил в изпълнителен директор в болницата за активно лечение на хематологични заболявания. Този човек се опитваше да дава акъл как трябва да се подобри здравеопазването. Аз само ще ви прочета официална справка, която съм получил по Закона за достъп до обществена информация. Появиха се публикации, той отрече част от тях, че не бил тогава директор. Дарема, ето какво пише сега тук. Изпълнителен директор в периода 7 август 2015, 3 май 2017. Текущи резултат финансов за 2015 година е загуба от над 5 милиона лева. Просрочени задължения в размер на над 17 милиона лева. Следващата 2016, значи управлява вече година и нещо. Финансови резултат е близо 4 милиона, над 4 милиона загуба и просрочени задължения близо 17 милиона. Тоест за година и нещо резултатите не са кой знае колко подобрени. Финансовият резултат за финансовата 2017, тук трябва да кажем, че той след 26 март вече не е директор, макар че се опита да сложи едно свое протеже там, не му се получи. Просрочените задължения достигат над 19 милиона лева. Ето това е говорител друг на БСП по темата здравеопазване, който се опитва да ни учи на ум и разум. Напоследък се появи една нова звезда. Аз само ще загадна за нея, защото профилирането и тепърва започва. Дайте 20-та снимка. Лицето от Велико Търново и Горна Оряховица. Явор Божанков. Той също не е от тия сиромахомилите. И той е от хората, които са с доста дебели сметки и портфели. Между другото, държи много интересен бизнес, който е свързан с изкупуване на черни цветни метали и всякакви такива неща. Ето го, на фона на предприятието, което е приватизирано. И сега ще ви покажа нещо много интересно. 91-2 година вторични суровини в Горна Оряховица се управлява от кого мислите? От Божанко Стоянов Божанков. Горна Оряховица. Този Божанко, повярвайте ми, почти нямам съмнение, че е някакъв. Шегувам се, разбира се. Мислите, че не съм го проверил кой е. Естествено, че е дядото на лицето Явор Божанков, който днес... Значи дядото е управител на вторични суровини и внук му днес държи голяма част от този бизнес в Горна Оряховица. Значи те приватизират, пак приватизирано, те приватизират, те стават такива, каквито другите не би трябвало да бъдат капиталисти, не трябвало да има богати, трябвало да им вземат с ескалация на данъци. Ето друг документ пак от архива на вторични суровини Горна Оряховица. Божанко Божанков е директор. Погледнете за какви дълготрайни материални активи става дума на вторични суровини Горна Оряховица. На каква сума са оценени? Не, трябва да го свием. Трябва да свием, за да се вижда числата. Ето, примерно, база Колдъс в Горна Оряховица е оценена на малко над 10 000 лева. Вижте какво става. Административна сграда, стопанска сграда, сграда демонтажна база, портиерна, битов възел, склад, работилна, всичко това оценено на 10 876 лева. Просто потресаващо. Базата в Павликени 3119.
края на предаването ще продължим с тези ангелогласни говорители на БСП. Надявам се да съм ви бил полезен в свалянето на маската на задкулисието. Повторението утре в неделя от 16 до 18 часа до следващата събота, когато темата от сега мога да я заявя, ще бъде 29 години от 10 ноември 1989 година, свалянето на болшевишкия сатрап Живков и на цялата им клика завинаги. Хубава събота от мен!